Това е епизод 25 на новите досиета. Аз съм София Дзавела и в това издание ще отворя втора част от историята с тайните на стигматиците, а така също и от интервюто с британския изследовател доктор Тед Харисън. Той участва за първи път в ефира на България, за да разкрие защо естественото и свръхестественото имат една и съща сила, когато става дума за мистерията на феномена стигмата. Доктор Харисън е автор на фундаментално съчинение, свързано с загадката на стигматиците и стигмите или пете кървави рани, наподобяващи тези, получени от Христос по време на кръстната му смърт. Очаквайте интервюто с британския учен веднага след дайджеста на новите досиета с факти и мистерии, от които става ясно, че една истина и една лъжа е по-добре да разтърсват, отколкото да пречупват. По желание на зрители на новите досиета, обръщам внимание на една жена, която се представя за японска принцеса. Коро Накамаро твърди, че се е срещала в 186 страни със световния политически и икономически елит, с който обсъжда проблемите на човечеството. Разговаря дори с членове на Илюминати. Речта и за 21 декември 2012 я превръща отново в център на внимание, където би трябвало да й е мястото. Но принцеса ли е наистина японската принцеса Накамаро, която изглежда не споделя разбирането на японците, че най-простите неща могат да имат много по-голяма стойност и от най-изкусно сътворените? Ние няма да можем да видим Слънцето, Луната или звездите 3 дни и 3 нощи през декември 2012, когато ще преминем към петото измерение. Тази планета ще бъде в пълна тъма, защото няма да можем да използваме през това време електричество. Това описание съществува в Стария Завет. Ще попитате как получих тази информация. И за това ще трябва да ви върна към моето фантастично духовно преживяване през 1976, изправена пред Арабско море. Принцеса Каоро Накамаро прави такива предсказания за 21 декември 2012, че на много от нейните сънародници може да им се прииска тутък си да си направят сепуко, докато гледат лицето й. В него не се чете обаче страх от това, че някой може да я обяви за измамник, ако е проверил основни неща от твърденията за живота й. Защото елементите в биографията й порязват като старите японски мечове шокуто. Но също като тях, ако ги държиш изправени, може и да почнат да се огъват под собствената си тежест. Защото не е лесно да се открие организация като институт за международни отношения за световен мир, който тя твърди, че председателства. А въпросният институт има само Facebook страница със съвсем символична подкрепа. Биографията на Каоро Накамаро е полирана още с произход от японския император Мейджи, известен като Муцухито. Но защо тогава мнимата му внучка е трудно да бъде забелязана в родословното дърво на японското императорско семейство? Или пък може да е просто скрита в някоя негова прегъвка? Според каноните на японската императорска династия, една принцеса губи титлата си при брак с човек без титла, какъвто е актьорът Тадао Накамаро. За него Каоро се омъжва и разцъфва до рамото му през годините като вишнева градина. Снимка за това обаче липсва. И нещо много важно. Членовете на японската императорска фамилия нямат право да изразяват публично мнение по каквито и да било въпроси. Още по-малко да огласяват разговори с НЛО Нафти, докато стоят като зад стъклена витрина в един вечен тик на величие. Откакто моето трето око се отвори, аз придобих способност да общувам с хуманоиди от НЛО, а също и с същества от дълбините на Земята.
Става дума за високо развита цивилизация. Правителствени лидери ще опитат да избягат от планетата, а в същото време копаят подземни градове в Норвегия, Холандия, Швейцария, Австралия. Ще могат да бъдат спасени около 10 000 души, които ще живеят там. Трябва да очистим духовното си състояние, физически и духовно. Каквато и да е истината за Накамаро, описана, както твърди сайта ти, като жена с изключителна международна чувствителност от американската преса и автор на над 40 книги, думите и скоро могат да бъдат проверени. Ако онези три нощи в тъма приближават и ако успеем да ги пренощуваме, събудени и преродени. Сайтове за изследване на паранормалното определиха най-известните снимки с духове на всички времена. През годините някои определят много от тях за фалшификат, а други се концентрират при тяхното анализиране върху мисълта, че въображението на създателите им може да притежава много повече стойност от логиката на разобличителите им. Каквато и да е истината около тези фотографии, важното е, че страстните умове на парапсихолозите не се отказват от вярата в тяхната автентичност. Снимка, заснета през 1936-та. Лейди Дороти Таузенд от Райнхам никога не си е представила, че светът ще я наблюдава със столетия, вечно настръхнала само по сатенирана нощница на стълбището в собствения й дом. Фотографията е известна като кафявата дама заради описанието на крал Джордж IV, отседнал в Райнхам в началото на 1800-та. Само прозрачността на дамата накарала краля да не извърне погледа си, както би трябвало да бъде по протокол. Привидението стряска по-късно и други посетители в къщата, един от които се опитва да стреля срещу бледоликата дама, докато съвсем не изтънее пред погледа му. Според клюките за Дороти, които вървяли с бучка захар в следобедния чай, тя била любовница на лорд Уортън, докато е женена за Чарлз Таузенд. Погребението ѝ е през 1726-та, но злите езици е разправили, че то било инсценирано от съпруга ѝ, който всъщност е държал в една стая под ключ, като турба жълтици, и починала много по-късно. Лейди Дороти все още не намира покой, въпреки че се е превърнала в знаменитост, без дори да излиза от къщи. Лорд Комбърмиер е блъснат от карета и той почива гневен през 1891. По времето, когато фотографията е заснета, тече погребение на няколко мили от къщата в Чешир. Всички са там, но лордът го няма. По-късно го разпознават седнал на стола в абатство Комбърмиер в драматичен жест, който задава въпрос без отговор. Гледал ли е лорд Комбърмиер в онзи ден от високото на стола си? Дивизията на Виктор Годар се подрежда за групова снимка през 1919-та. Фреди Джаксън е убит само два дни преди това от перка на самолет. Но този факт не му пречи да намери мястото си на последния ред в края, да се почини на още една команда – всички да се построят в редици. Мисис Мабел Шинери посещава гроба на майка си през 1959-та. Незнайно защо носи апарат. Историята казва, че снима след това съпруга си, който я чака сам в колата. Но когато лентата е проявена, той разпознава зад гърба си собствената си тъща. Страшна като спомена за всеки нейн поглед, с който приживе, му бърка в стомаха сякаш е кука за плетене. Автентичността на фотографията е потвърдена от експертите. Уважаван фотограф е поканен от антикварна къща в началото на 20 век да снима бюро в стил кралица Анна, а после на фотографията изниква една безплътна ръка на стария му собственик, който сякаш купнее да отнесе недвижимото си имущество в гроба и да убеди всички, че смъртта е огледалото на човешките желания при живе.
От години британеца доктор Тед Харисън вярва, че една религиозна мистерия като стигмите може да не загуби своя смисъл, ако начинът на проявление на феномена не е свръхестествен. Останете с новите досиета и след рекламите, когато авторът на стигмата, средновековен феномен в модерно време, ще участва за първи път в ефира на България, за да обясни как достига до своето научно заключение, изследвайки някои от най-прочутите стигматици в историята. Харисън прегръща лозунга на физика Нилс Бор, че експерт е личност, която е направила всички възможни грешки, които могат да бъдат направени в много тясно поле на изследване. Новите досиета продължават. В епизоди 24 и 25 разглеждам мистерията на стигмите или кървавите следи, наподобяващи раните на Христос, получени по време на кръсната му смърт. Загадката на стигмата е анализирана научно от доктор Тед Харисън, автор на стигмата, средновековен феномен в модерно време. Преди участието на британеца в за първи път в ефира на България, ще продължа с тайните на някои от най-прочутите стигматици в историята на феномена. Не го наричай неустановеност, наричи го чудо. Този принцип иска да следва всеки един изследовател на стигмата, като Тед Харисън. Но само до момента, в който не се стигне до разглеждане морфологията на раните и последните не се превърнат за доктор Харисън в тайнство, стабилно като стена от пясък, всеки пореден случай. Когато стигмите започнат да се проявяват по тялото на Мирна, мистерията изглежда толкова очевидна, че бързо започва да скита като сянка из лицата на присъстващите. Страданието я кара да се мята в нещо като ложе, изгубена в болка, някак неспокойна като родилка. И там, под одеялото според скептиците, нещо наистина се ражда. И за тях то се нарича измама, а за всички останали – мистерия. Аргументите на първите – стигмите на Мирна никога не са заснемани по време на спонтанната им поява, а известно време след нея. Освен това, морфологията на раните й е твърде показателна за всеки, който иска да мине отвъд мъглата на явлението. А за това след малко. За повече от 300 случая между 13 и 21 век стигмите по дланите или краката могат да бъдат кръгли или квадратни. Понякога са покрити с коричка от кървяща рана, която наподобява главата на пироните от разпятието на Исус. Стигмите могат още да кървят от няколко дни до няколко месеца или пък с години, като при случая с Падре Пио. Възможно е да се появяват само веднъж годишно или само по време на Страстната седмица. Могат да си променят формата или да запазват тази от първоначалното им появяване. Освен това, могат да изчезват внезапно, както се и появяват, без да оставят никаква дръскотина. Мирна от Дамаск се превръща в жива светица, до която всички искат да се докоснат, след като най-напред в дома ѝ потича мир от една икона, купена като сувенир в България от съпруга ѝ. През 80-та историята на Мирна започва, според описанията, с спонтанно кървене на разпети петък от дланите, краката и ребрата. Наблюдават се и дръскотини по челото ѝ, които наподобяват тези, причинени от ранения венец, поставен на главата на Спасителя. Както при много други случаи на стигмата, намира се удостоверител с добър авторитет – доктор Антуан Мансур. Той стига до извода, че феномена не може да бъде обяснен научно и почти никой не смее да разгледа раните на Мирна под лупа. Още повече, че случаят на Мирна с стигмите е обявен от Гръцката православна църква в Дамаск като чудо.
Но скептиците предпочитат да се вгледат в несъвършенствата на стигмите и те са очевидни. Раната по ребрата на Исус от свещеното копие не би могла да си прилича с тази на Мирна. Нейната има зачервявания по дължината на раната, което издава, че може да е резултат по-скоро от отраспане, отколкото от пробождане. Същото може да се каже за раните по дланите, стъпалата и челото. Трънения венец трябва да е причинил много повече рани от една единствена, каквато се открива по челото на Мирна. Освен, разбира се, ако короната от рани на Исус не е била само с един трън. Изследователи като доктор Харисън обобщават религиозната мистерия така. Раните на Мирна идват от Исус, но не в свръхестествения смисъл. Те са вдъхновени от Него. И учените през последните 100 години задължително се опитват да предефинират законите на появата им не само на психофизиологична основа. През 50-те изследователи като Хърбърт Търстън допускат, че от случая на св. Франциск от Асизи през 13 век насам не се е намерил нито един друг, който да е категоричен. И Търстън допуска, че става дума за автосугестия. Стигматик като Падре Пио се отвръща от подобни изказвания, които доказва, че са хлъзгави като риба със съвета. Излезте на поляната, вгледайте се в един бик, съсредоточете се върху него с цялата сила на ума, и вижте после, дали ще поникнат рога на главата ви. И все пак, скептиците намират нещо не толкова пронизващо, но достатъчно остро, че да покапе кръв, за да не изпуснат посоката на мислите си. Задават въпроси като този. Защо Мирна носи медальона си винаги, когато раните се появяват? Какво се случва под одеялото, когато с заострените краища на кръста тя може и да се отраска? Поне точно така изглеждат стигмите й. Защо, когато шведска телевизия снима случая на Мирна през 2004-та, раните й се появяват в деня, в който екипа отива на шопинг? И скептиците изтриват чудото с Мирна като фраза за любовта. Но от друга страна, останалите, които се е наблюдавали, се кълнат в светоста й, защото как може да се поддържа святост вече повече от 12 години? Как може полиция и свещеници да се я карали да измие ръцете си, а после кръвта й да потича отново пред очите им? И в това вече няма нищо за изтриване. Освен това, Мирна и съпругът й отказват по-охолен дом, предложен от правителството, защото жената държи да запази къщата си, където Богородица и се появява за първи път на терасата, а даренията за Мирна са непотребни като кални дрехи. И в този епизод на новите досиета, доктор Тед Харисън, световният авторитет в изследването на стигмата и стигматиците, авторът на стигмата, средновековен феномен в модерно време, кореспондентът на BBC по религиозните въпроси, ще участва за първи път в ефира на България, за да разкрие защо мистерия на 7 века се превръща за него в пътуване към посоката, в която можеш да видиш как пулсира божественото в ознаменуването на нещо голямо, откриването на човека и отърсването от него. And what is your opinion? Доктор Харисън, да продължим с теориите върху феномена. Какво ви е мнението за психогенната хипотеза, която включва медицинския термин пурпура? Според учени като Ратнов, те казват, че раздразнени места от пурпура могат да се появят навсякъде по тялото и съпътстващите обстоятелства на болестта са сходни с характеристиките на стигматиците. Тази теория е един от стадиите, през които минава медицинското изследване на феномена. Имало е периоди, в които феноменът се е разглеждал изключително от психологическа гледна точка. Има един интересен случай на човек с рани, които не са стигми, а следствие от негов престой в затвора. Той имал рани от въже, които са се появявали отново, когато е преживявал случилото се отново в съзнанието си. Според мен има аспект на психосоматична основа на явлението. Хора, които са си причинили раните физически, си припомнят по-късно кръстната смърт и старите рани ще станат малко по-активни. Но аз твърдя, че няма случаи, с които да съм запознат, в които да има човек, който да е станал свидетел на спонтанно появяване на раните, било то на ръката или на крака. Мисля обаче, че е възможно човек да стане свидетел на отваряне на стари рани и следователят Марко Маниели е изследвал тъкмо това. Случаят с Падре Пио подсказва същото.
Никой не е видял появата на раните му за първи път. Някои изследователи говорят за комплекса на разпятието, разпространен сред стигматиците. Да, има хора, които са фиксирани върху религията. И това може да се разглежда почти като психиатричен проблем. Има психиатричен термин – Йерусалимски синдром, който се отнася за хора, които толкова много са се фиксирали върху това да отидат по светите места, че развиват религиозна мания. Някои много святи личности са били напълно отдадени на кръстната смърт на Христос. Смятат, че така могат да бъдат близо до Исус. Падре Пио се е самобичувал, за да почувства допълнителна болка, точно като флагелантите в средновековна Европа, като форма за изкупуване на греховете. Така че за стигмата трябва да се мисли в тази посока, отколкото в светлината на свръхестественото. Какво да мислим за свидетелите, които твърдяли, че стигмите могат да лекуват и се чувствали по-добре при съприкосновение с тях? Когато един мъж или една жена имат репутацията на светец, те са извън нормата, те са святи хора. Тогава всякакъв вид истории могат да им се припишат. Към това се прибавя и охотността на свидетелите да се самозаблуждават. Има случаи на ирландка стигматик, според който хората събрани около къщата и за да станат свидетели на чудото твърдят, че са видели отпечатъците от раните на краката й. Но те всъщност никога не са виждали появяването на раните. Молили са се за нея в параклиса и час по час са получавали от нея съобщение. Молете се по-силно, защото чувствам болка в краката си. И когато по-късно отиват, те виждат кръвта на краката и са убедени, че са станали свидетели на това, но не са. Те просто са се молили на друго място. Хората жадуват за подобно религиозно преживяване и могат да се самозаблуждават, че са го имали. Това важи ли и за случая с Тереза Нойман, както и за сведенията за билокация при нея? Да, мисля, че тя е била много добра в представленията. Фотографиите, които показват кръвта по лицето й, драматично представление. Има и други истории за съпътстващ явлението аромат на рози, залишаване от храна с месеци. Според мен тук имаме религиозно обяснение на състояние като анорексията. Добре, защо изследователите казват, че раните имат дерматологични характеристики, които не приличат на познатите при подобни наранявания? Това е лесно за обяснение, защото получаваш рани на определено място с определена форма. Те са хармонично свързани с историята, която стигматикът иска да илюстрира. Няма начин човек да получи по естествен начин подобни рани по ръцете и краката, ребрата. Знаем ли за случаи на човек ударен от кола, които да са само по краката, ръцете или ребрата? Не. Тези рани са такива, защото към тях е прикрепена религиозна значимост. Затова те са уникални по своя начин на поява. Фактът, че те могат да бъдат квадратни, овални, по китките, по дланите и т.н. е просто по-маловажен компонент на основната тема – копиране на страданията на Исус, и това не става случайно. А какво ще кажете за допълнителните свръхестествени елементи в историята на стигматиците, като виденията и явяванията на Исус, които съпътстват появата на раните? Не са ли някакъв елемент в полза на свръхестествената теория? Господ може да действа чрез хора, които правят такива неща. Смятам, че няма свръхестествен елемент, защото теологически той е невъзможен. Защо Господ ще иска да си играе с хората? Защо не спира войните? Защо не спира омразата между хората? Но това, което Той прави, то е религиозно и е добро представление, както казах в началото. Защото ако човек гледа пиеса или опера и това го промени, ще почувства трансформацията. Ще плаче, ако е трагично на сцената. Ще преживее всичко това дълбоко в себе си. И това ще е истинско преживяване. Но в същото време то е изкуство, преструвка. Личността на стигматика просто отговаря на своето разбиране за Бог по този начин. Това преживяване може да е от полза за много хора, но това не е дело на Бог, извършено върху тази личност.
Кой е най-интригуващият за вас случай или добре представление според критериите на папа Бенедикт 14 за признаването на истински стигми? Той ги дели на естествени и свръхестествени или още човешки, божествени и дяволски. Описва ги още по анатомопатологичните им характеристики, като получени внезапно, значителни промени на тъканта, постоянство въпреки лечението им, по кръвотечение, липса на инфекции и загнояване, внезапно и неоставящо белези изчезване. Не бих се съгласил с папата. Църквата е била винаги много внимателна в приемането на явлението и се опитвала обаче да поддържа версията за свръхестественост, защото ако не го направи, това би подкопало историята на църквата. Защото според Евангелията свръхестествени явления са се случвали. Така че църквата е трябвало да отстоява възможността за стигми, но не е признавала никога, докато един стигматик е бил жив, че това, което се случва, е свръхестествено. Изчаквала смъртта му и то доста след нея, когато историите за починалия са свършили доста работа, преди да достигнат до някакъв извод. Много по-безопасно е да използваш история, свързана с отминал случай, за да получаваш. Добре, доктор Харисън, ако силата на ума е въвлечена във феномена, тогава бихме могли да кажем, че това е изключително само за себе си. Ако силата на ума е въвлечена във феномена, би било изключително наистина, но се боя, че тя играе само периферна роля. Той може да играе само роля в отварянето на вече съществуващи рани. Но там, където е въвлечен умът, той е в тази изумителна наша способност да мечтаем, да мислим в истории, да си представяме най-изумителните възможности, да обхващаме идеята, че има Бог, създател на света. Всички тези неща са изключителни, които се създават в нашия ум. Ние сме съзнателни същества във Вселената, които могат да познават фундамента на тяхната цел. И това го правим, чрез истории, като тази на хората, които пресъздават страданията на Христос по време на кръстната му смърт. И случаят за вас е затворен. Така ли е, доктор Харисън? Ако видя спонтанно появяване на раните, бих отворил ума си към друго възможно обяснение. Но доказателствата, които съм събрал до този момент, ми дават основание да считам, че става дума за дълбоко религиозен феномен, който няма свръхестествен происход. Доктор Харисън, благодаря ви за участието в новите досиета и експертното мнение. И аз се насладих на интервюто по тази удивителна тема. Това беше епизод 25 на новите досиета. Имейл адреса, на който продължавам да получавам отзивите ви за лечението при Никола Стоянчев, когато ви представих в епизод 19 и нарекох квантовия чудотворец, е novitedosieta@tv7.bg. Подробности за това ще научите в някои от следващите епизоди. А сега ви оставям с убеждението на учените, че една дълбока истина, в която малцина вярват, може да бъде отхвърлена само с друга дълбока истина.